И здравейте хора, аз съм Венислав Маринов и както виждате днес отново ще играем Rush and Crush. Така, какво ще направим? Така, ще започнем с Race Mode и ще използваме този буз, за да видим, да видя само обаче каква мисля, защото в момента ми трябва 10 000, за да си посиля колата. Колко си ти беше? Една? Да. Оф. Това не знам. Гледайте се, какво става. Още от началото. Мачкане. Тука мачкане, бац. Какво друго? Гледайте, докъде ми свърши това и ми се заради другото. Още двоен буст. Мали! Това буквално си е двоен буст. Опа! Нали? Дай го. Че буста. И той е буст. Пускаме триончетата. Опа! Не можа да взема. Оп! Али. Къде се тресна? Къде ще ми набацка? И исках да взема всички. Малко мръдни. Самолета Джия. Оп! Мали, това не го видех. Дай, бързо, дай. Не скачи, че така, като скочиш сколко километра си скочил, преди да скочиш толкова си и караш. Опа, леко. Не минете там. Леко, внимавай. Не, ще минате там. Чакай. Опа, каква тая грозна кукла. Мале. Помниш, че я себе ще създава. Знам. Той е грозна. Опа! Те сега минавам през всичко. Опа, дай. Ще свърши листа. Да свърши. Не! Дай нитро! Блъскай, я ще си карам. Баш преди това. Абе, голема работа. Медалче екстра. Не го спечели. Как ще не съм? Трябва да свети. Това не спечели, другото. Дигни малко. Добре. Тук 1000 пари. Да. Печелиме парички. Така. Само още 1500. Опа, 10. Е това ауто. Кое? Е това ауто долу. Да. Не мога да си кара само. Сега. Мога да правя две неща. Мога да карам аз, а може и да го оставя то да си кара. Но в момента нямам. Да си карам аз, не си гледам. Не, да си малко да покара. След малко. Като наближиш. Оп. Ей, като почне състезанието, само на тия състезания. Вен съм на състезанията почне да си самостоятелно. Дай му газ. Гледай така, как пържи всичко. Газ до макс. Аз съм изтребител. Буст. Добре, че сега не си го включи. Един буст мина и друг буст включих. Готово. Добре, че той буст, къде сега си имаш, не го беше включил. Включа ми то. Лад, откъде ще пащита? Не знам. Откъде то щити, аз не знам. Не, аз съм на изтребител, обаче, буквално. Ти мина през онова. През кое? През онова, през една кола като рампа. Мина през нея на половината. Дай. Почна да се скачаш и мина през нея. Дай. Мините тука. Опа! Айде ще взема кутията. Оп! Взимаме парички. Тук, дай го само да си кара. Айде. Дай газ. Да. Това много лабно. Гледайте колко лабно. Аз го познах и то се треснах. При мен знаеш колко рушо прави. Айде. Дай поне това да е. Мале. Но ще свърши газта. Как ме мина. Свърши газта. Трябва да имаш повече газ. Дигни. Добре, това го спечелих. Добре. Така, някаква друга мисия, къде съм минал. Не. Така, взимаме бустът. Ще пробваме на състезание. Можеш толкова за тебе. Защото аз не съм ги правил. Става ли да бъда? Да, хайде. Да ми се най-бързата ти.
Аз съм с една тази стрижи, ще ме скине. Има твоята е спорт. На тая не. Ако те скине, да една купа деца ще тръчи. Опа. Або мога да кача. А дано, ама надали. Така е се сега. Опа. Буст екстра. Само бустове. Я ще карам само на бустове. Провериш. Оп, опитах се, ама се треснах. Оп, няма да стане. Чак толкова лесно няма да ме миниш този път. На няколко състезания преди това ме побеждаваха, само те този път няма да ме бият толкова лесно. Магни, давай! Откъде е този буст? Това не е честно. Да бе, как? И аз не правя ли ръшове също? Ма не ми се зарежда, само на те. Но си гледате работата. Това не е честно. Ето колко буста ще пусне още. Ще гледа работата, няма... При мене няма такива. Финиш лайн! Екстра! Казах ти, нейната мода е стриж, взема твоята спорт. Така бе! Спортните са по-бързи. Как те не е срам, за нищо не ставаш. 3 звезди си казвам с еднайте случка. Ама не, ама твоята е спорт. Ама беше за малко. Давай. 40, але и 3 купа ми трябва. Бегите тук. Какво ми дава това? 1000? Да. Те сега ще починем колата. Тия палички ти трябва. Имаш да дадеш. Първо си ги вземи. Да. Не, първо ще си го посиля. Така, подсилване и колата вече е по-мощна. Така, понеже сега нямам пари, ще си взема... Бац, твоята кола сега е бърза, малко по-бързо от моята май. Не. Не, на моята е 70, не по-коли ще си. Така, сега да видим. Но навърши твоята е по-бързо от моята. Имаш 50 000, екстра. 50 000, Не. Мамо. Знаеш коя ще по-бързо зареждаш? Коя? Е тази жълта. Защото тази с 5 звезди, бе. Може да е по-добре нея да ето и тази с 5 звезди. Напротив, там е максимум с 4. Тая е с 6. Виж тай, ама виж е тук отдолу. Абе, не е ми мизор. Тая с 4. Абе, не е мизор. Да, имаш медал. Не може да е за кола. Ясва иска. Това как се печели? Рейс мод 10 плей екстра. Сега ще го спечеля. Па това е 10 плей. Да направя тук 10. Си гледате работата и си стане. Че не стават за нищо тия автоматични шофьори. При мен баца това, като си го включих, нещо кукурушово прави. Абе, не е мизор. Гледай, сме Ръш песе ръша, мамо. Опа! Как го направих па това? Не ли ти си служи онова, бе? Верно бе. 2 буста. Как взела буст във въздуха, бе? Не знам, бе. Но нямаше никаква кутия. Аз това Пущи си пущи си бус. Бе, пущи си буските. Баце, колко няма. Опа! Тук му правиш ръшове колко си можеш. Колко си сакаш. Не бързаш за никъде. Да, ма трябва да направя 50 ръш. Просто тия бе да се руши. За медала. Коя бе медал? Ето на тази мисия. Аре, стига бе! И аз на същата мисия ми иска. И аз се предпочвам от 50-ното и това ми покажа, че не съм ги направил. Те мина през това там. И ги дадоха руш, че мина през него. Да, колко съм добър, бац. Вземи таксито. Бе. Абе, така нали не ти взима. Не ми нужно това такси драйвърче. Абе, ще не завина там. Сега ще малко ще по-спра с ръшовете. Абе, бе, ще ги правя. Ама не скачи така. Опа, това не трябваше да го правя. Абе, не е мизор. Искам да си ги направя. Те поне са стигни до финиш лайн. Финиш лайн. Оп, аре мръдни, бе.
Вземи таксито, че пак ще падне гъста. Абе, ще муктиш ли? Ще правя каквото аз искам. Не само да прикажа. Ще го взема Даже ако аз перфект ръж направи. ти знам. Аз се так му ще свърчиш. Да, бе, много изключа. Няма никой не се засили. Готово. И аз ако не съм ги направил вече. Ай, малки как си мина през това. Ма ти застават пред мен. Свърши Ти се това. сети да правиш състезание с мен. Кога свърши всичко. Обегите. Така, с колко ръша направих? Ако показва, че си направил. Отде да знам, то не показва. И това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесате го, коментирайте, за да знам, че искате да правя още подобни клипове. И ще видим следващия клип. Чао!